Здравейте на всички! Това е пешо нашата Камила, двугърба. От 2002 година е в зоопарка, тогава е бил на 3, като е дошъл. Значи си е старичък. Горе-долу до 30 години има живота, по статистика. Още те им казват и корабите на пустинята. Двугърбите, камилия, двугърбите. Живее при от минус 20 до плюс 50. Добре, ето. Обожава клони от върба, както и камерунските кози, които след малко ще ни нападнат заради тези клони. И се чувства доста добре в това прекрасно време. Нали, пеше? Какво бе, момче? Какво? Още ли клон? Няма да ме целуваш сега, не. Без целувки. Без целувки пред камерата. Нали, пеше? Какво? Ама не, това не се яде. Ето. Какво бе, пеше? Чувства се прекрасно.